това ще представлява нашата къщичка. Ще я издигнем. Да, прозорците, нали, е така ще изглежда. Оп. Много две. Да, не знам, ще го почупа така. Тъй го издигна. Прозорци, 1, 2, 3, 4. Вида е така. Хора, после ще взимаме санда. Това е къщата за сега. И ще ви кажа едно много довиждане. Ще се видим в другото видео. Надявам се да ви е харесало.